Рязко сменяме темата. Гост ни е сега професор Любомир Стойков, известния български медиен и моден експерт и председател на Академията за мода. Добро утро, добре дошли. Добро ще утро. говорим за вашето издание, книга, която ще бъде представена на 5 юни вечерта в Витоша парк хотел. Усмивките на модата, но за да привлечем вниманието и към тези усмивки, да обърнем внимание на отминаващите си балове. Появиха се, особено в социалните мрежи, има направо взрив от коментари по едни доста шокиращи снимки, разголени, доста така вулгарни или не знам, ниска естетична стойност, казват едни. Повод за подигравки и за коментари или повод за съжаление. За някои си мислех, че са фотоколаж, но си бяха голата истина. Чух обаче и друг коментар, че българина много често си намира повод да хейтва и обича на гърба на някого да си прави злостни шеги, да се подиграва дори, и че тези снимки са по-скоро изключени от правилото, а не норма за начина, по който се появиха абитуриентите. Вие как мислите? По отношение на абитуриентската мода и абитуриентския стил, нашето общество обяснимо е чувствително. Чувал съм гласове, с които не съм съгласен, че трябва да се премахнат абитуриентските балове, да се забранят. Виждате ли, в най-развитите страни няма такова чудо. Аз не съм съгласен, това е една хубава традиция. За жалост, от година на година се задълбочава така проявата на кича, на безвкусицата, на острата, вулгарна, бих казал, натрапчивост. Аз съм така съгласен, че тази година има своеобразни рекорди в това отношение. И това, което особено дразни, така събужда негативни чувства, е вулгаризацията, заемките от крайните грозни форми на поп-фолка. В това отношение веднага трябва да кажа, че не бива да осъждаме чалга музиката като цяло, но че... това готино ли е според вас? Много. Добре, че не... Добре. Не, това, което виждам, по принцип е еклектика в съчетание с желание за оригиналност, разбира се, несполучливо, някакъв маскарад, търсене на така ефтин начин да бъдеш популярен, да бъдеш забелязан. Разбира се, не бива да омаловажаваме факта, че много от тези хора са с чувство за хумор и че те гледат на тази вечер като вечер на една изява, но това, съгласете се, е адски грозно. Дали от чувство за хумор идва или от липсата на чувство за това как изглежда отстрани? Първо да довърша. Това е резултат на общия фон, аз го наричам фон с задълбочаваща се тенденция на опростачване. За съжаление, казвам го със съжаление, това е една голяма тенденция, която ерозира нашата съвременна култура. Ние не можем да очакваме от новите генерации, от малото поколение, някакъв висок стил, висока естетика, при положение, че фона, който им дава обществото, масовата култура и медиите не на последно място, е наситен с подобно залитане. Това личи навсякъде. Политика, бизнес, в образование дори. В същото време не бива да сме крайни. Аз бих казал, че съществува фрагментация и вие правилно отбелязахте в началото за тези различни мнения. Има тенденция да се търси оригиналност в стила. Аз, примерно, забелязах много интересно, оригинално облечени хора. При това не задължително с дрехи купени от мола или пък донесени от чужбина, но давам за пример мои студенти от художествената академия. Част от тях създават облекла за абитуриенти. Аз видях, извинете, че ви прекъсвам, и абсолютно нормално облечени, разбира се, субективно, но според мен добре облечени с вкус абитуриенти. Затова си помислих, че все пак този взрив в социалните мрежи около точно тези снимки, които видяхме, задоволява една друга страст на българина, да има какво да хейтва, да обсъжда, да се подиграва, като окей, имат явно такава необходимост, някакъв комплекс, но факт, че това... съществува. Факт е, че съществува, да, но се внушава, че е норма за всички. И мисля, че не бива да се обобщава, но пак ще кажа, тук има разслояване и понеже все още има балове, 3 бързи съвета, ако не възразявате. Съвет номер 1, обличайте се свежо, жизнерадостно, не бързайте да се пенсионирате. Съвет номер 2, бъдете стилни, естетични. Всеки човек има достатъчно култура, за да се ориентира в тенденцията. И съвет номер 3, бъдете незабравими. Все пак това е наистина нещо, което се преживява веднъж.
по по-очарователен начин, защото имаше и тук незабравими снимки. Да покажем сега... за това ставаше дума, че е доста популярно. Това е като жена облечена в пристъп на лудост по време на буря. Между впрочем и двете неща са на лице тук, така че не може. Имаме доста катаклизми напоследък. Има катаклизми. Да бъдем по-снисходителни. Ето, незабравим начин. Добре, сега към другите усмивки, усмивките на модата, от гледна точка на това, което сте събрали във вашето издание. Вицове, афоризми и сентенции. Хайде да кажем някои от тях, тия, които с най-голямо удоволствие ги разказвате на приятели. Разбира се. Те са много, няма да им стигне времето, но питат Радио Ереван как може да отслабне една много пълна жена. Отговорът е нека да върти обръч. След малко пак се обаждат и казват не може да влезе в обръча. В това време се обажда Радио Анкара и казва я не закачайте хубавата жена. Значи е въпрос на гледна точка. Да. Коя е любимата поза на жената, знаете ли? Не. Мъж надвесен на щанда за бижута. В някаква... Добро. Да, в къщи възрастна жена се пудри пред огледалото, внучето отива и я дърпа. Бабо, защо слагаш брашно на лицето? Тя казва, това не е брашно, чедо, това е пудра. Бабо, защо слагаш пудра на челото? За да стана по-хубава. Бабо, защо не ставаш по-хубава? Добре, не всичко това. Много повече от това, което разказвате, ще видим в изданието. Кое е важно да знаете? Имаме ли време още един за модели да разкажем? Имаме. Значи лети самолет, в него се возят, пътуват Клаудия Шифер, Наоми Кембъл и Синди Кроуфорд, прочути топ модели. Пилота съобщава, че ще има аварийно кацане. Веднага Клаудия Шифер почва да си оправя грима. Всички питат, ние ще кацаме, ние ще катастрофираме, защо се гримираш? Тя казва, аз съм чувала, че спасителите най-напред вадят красивите жени. Веднага след нея Синди Кроуфорд си сваля сутиена. Изумени Наоми и Клаудия питат, ти пък що се сваля сутиена? Аз пък знам, че спасителите най-напред търсят жените с красиви тела. И тогава Наоми Кембъл се сваля полата и бельото и всички изумени казват, а ти пък защо? Казва, вие нищо не знаете. Спасителите най-напред търсят черната кутия. Развеселихте и всички колеги в студиото. Искам още да разкажем за това, което може да се прочете тук. Не само като Нека да кажа, че тук няма идеята кой ви я даде? И откъде ги събрахте си? Ще кажа веднага. Книгата е посветена на моя учител, голям приятел, на неговата памет, професор Иван Славов, който преди много години ме запали по модата и модния кич, а пък по-късно вече с неговата смехотерапия и книги с вицове ме накара да събера цяла такава книга с вицови сентенции, точно в сферата на модата, но тук не са само вицове, има остроумия, има сентенции, мога набързо да кажа няколко от тях. Пита Ив Сен Лоран, коя е най-прекрасната дреха за една жена? Той казва естествено, че това е прегръдката на мъжкото тяло върху голото й тяло. Но ако тя липсва, тогава може да облечете моите дрехи. Да, тук имаме остроумия вече. Ако след среща с една красива жена не може да си спомнете как е била облечена, това означава, че тя е била облечена перфектно. Дамската пола е като театралната завеса. Ту се вдига, ту се сваля, а това го правят дизайнерите. Твърди София Лорен и още нещичко от нея. Роклята е като бодливата тел, оградата от бодлива тел. Върши своята цел, но позволява да се види и част от гледката. Професор Любомир Стойков не на гости. В следващата минутка, понеже имахте много книги посветени на Италия, и не само, и като индустрия, не като естетика модата. Какво се случва като бизнес в момента, с оглед на кризата? Давам пример с Италия, не заради земетресенията, такива катаклизми, а заради сериозната дългова криза там. Аз знам, че това е огромна индустрия. Веднага ще кажа и благодаря много за този въпрос. Той е изключително актуален. Съвсем нова е тенденцията, тренда, както казват тинейджерите, да се комплектова така наречения куриран гардероб. Куриран гардероб идва от куратор. Тоест имаш комплект от най-необходимите дрехи, а не препълнени гардероби, където задължително трябва да има нещо кежуал, по-всекидневно, по-спортно, трябва да има бизнес костюм и нещо официално. Въпросът е какво е качеството на материята, дали ви стои добре и дали е универсално. Под универсално разбирам дали търпи комбинацията. Това е една тенденция, която се лансира от много дизайнери. И второто, което е
вид средство за преодоляване на кризата и недоимъка, защото да се съгласим, става дума за недоимък в голяма степен и сред много хора, това е така наречената бърза мода. Тоест много ефтини, достъпни блузи, ризи, рокли, панталони, якета за 20 лева, за 18 лева или за 25, които обаче позволяват, особено на младите хора без пари, да бъдат актуални. Все пак да бъдат свежи, да бъдат модерни, да бъдат привлекателни. Много ви благодаря за гостуването. Разсъни беше свежо. Любомир Стойков. След новините в 8 с Мариана Векилска ще разберете от гостите ни от агенция Митници на кои точно въпроси в прословутия тест за лоялност се издъниха толкова много митничарите да бъдат уличени в лъжа и в склонност към корупция. Сега Мариана Векилска.